Датата е 8 февруари и сега времето е подходящо да погледнем нашите семейства, които подхранваме. Това са питките, които направихме в това видео тук отгоре. Искам да ви покажа на какво са станали. Чуйте. Това е питката, която няма шанс да се разтече между рамките. Отдолу ще направим прорез с ножа, ще я поставим върху кълбото. От топлината на кълбото тя ще започне да омеква, което ще улесни взимането от пчеличките, но в същото време няма да има опасност да потече надолу. Така че сега ще отидем, много бързо ще го направим това нещо, без припряни действия обаче. Трябва да внимаваме. Пчеличките в момента се облитат, ще ги видите, така че са разпуснали частично кълбото, ако не и цялото. И няма да има проблем лекичко да ги смутим отгоре, да им сложим храна. Ето ги пчеличките. Прелката е отворена почти на цяло. Носят и прашец, но в същото време се и облитат. Има и млада пчела. Тези по-светличките, които още личат власинките по тях, са млади пчелички. Докато старите са черни, гладки и лъскави. Ето ги. А ето тази там е по-младичка. Нека да ги оставим. Тях няма да ги безпокоим. Останалите кошери съвсем леко и внимателно повдигаме отзад, за да преценим тежестта им. Доста тежък. Това обаче трябва да сме го правили и есента, за да имаме база за сравнение. Внимавайте да не ги клатите, да не ги тръскате, тъй като и това е опасно. Имат си запаси. Този е със сравнително по-лек, но мисля, че има, няма да го безпокоим все още. Останалите ще отворим част от тях, и този ще погледнем сега. Също е олекнал, но не мисля, че все още има място за притеснение. Това е напълно достатъчно. Място, откъдето те да започнат вече да си хапват. Трябва да се внимава, трябва да се бърза, но не припряно, както казахме. В момента е изключително възможно да са агресивни, заради което също трябва да внимаваме. Така че действаме бързо. Поставяме върху кълбото и затваряме. Това е. Няма нужда от допълнителен стрес за тях. И отиваме на третия, последния, който подхранваме. Тези питки, които направихме, ще са достатъчни в този период от годината за около 15-20 дни, когато ние всъщност ще започнем и подбудителното подхранване на всички семейства. До тогава няма нужда да ги пипаме. Тези разбойници обаче си имат и не възнамерявам да им даваме допълнително друго. В такъв случай ще преценим кой от тези двата, които ми се струваха леки, да отворя, за да му подадем питката. Този си е доста тежък. Този също. И този няма да е. Значи се връщаме тук.
ще се възползваме, за да не добавяме надставка. Пчеличките са тук. И ще направим ето така. И ги затваряме, тъй като започне да подухва вятър. Няма нужда повече от безпокоене. Да видим. И тези са тук вече. Малко по-късничко. Всичко е наред, просто са в задната част на кошера. Ето го. Кълбото чак къде е. При 24 рамките в момента са на 5-16-та, може би, назад. Тук са се оформили кълбо. Те в лежаците се движат по запасите. Това е. Няма какво да ги безпокоим повече. Аз съм Цвети от Биоферма Хумусче. Показах ви приложението на питките, които си направихме преди това. Отново, само при нужда. Не безпокойте семействата, още е рано. Макар и слънце, температурите са още ниски и трябва да сведем безпокойството на семействата до минимум. До скоро!